Левски. Под знамето зелено крачим гордо, с високо вдигната глава, извезано с букви златни, развяно в бой за свобода. Достойни ли сме за заветите, делата на нашият апостол-мъченик, чертаейки ни път към свободата, извършва подвиг най-велик. Че той единствено прозрял е. По-европейски трябва да живеем, в народно братство, равенство в правата, да съдим всеки по делата. Че трябва да обичаш онзи, който ти сочи грешките без страх. Да бъдеш истински човек е благородно, да тъпчеш слабите е грях. Апостоле, заветите ти пазим. Апостоле, по стъпките вървим. Делата ти ни учат как да браним достоинството си с дух непреклоним.